Днес ще стана фриран машина и ще изкарам няколко трика. Нека да започваме. Намираме се на най-хубавия спот според мен, белите брези, и нека да започваме нашата тренировка. Сега ще изкараме конга. Какво представлява конг? Ето. С крачки и трябва да започнем трапезка. Сега ще го проектирам на ниско място и после ще отидем в бокса. Така че тренирайте разумно. И на този път. Ето направих го без крачки. Малко ми беше трудно при изминаването, но ето сега по-добър опит. Сега ще пробвам с крачки да го направя. Но трябва да поработя върху стъпката. След да направя компо с конка, но трябва малко да поработя, да прогресирам. Конка и един път шлёпкам се. Ако искате, напишете един коментар как ми се казва трик. Си нямам никаква представа. Успях да го направя малко с пауър. Вече значи вече го правя. Но сега следват много опити да стане перфектно. Сега имаме една идея да направя конг от стеничка на по-високо, така че малко ще ме шубе, но в този канал трябва да прикипим страха, да го смачкаме, така че ще се пробвам. Някакъв има един друг спот се дам. Тук са 3 спота, вече ще обиколим това. За трети ямбъра и там. А тук ще направя още 2 конта и сама. Сега ще пробвам конта е тук. Ето тук ще пробвам конта. Нека видим да станцията. Леле, как го направих това? Стана един гаф. Добре снимам. Запълним си паметта на камерата. Сега отиваме към втори спот, тъй че ще се видим там. Сега ще отклоним малко от темата. Ето още един спот тук. За да пробвам това, което ви казах от високо конг. Тъй че трябва да видим какво ще се получи тук. Добре тренировка. Сега ще пробвам конга е тук. Стискайте ми палци. Праскайте лайка, абонирайте се, защото сега тази година сме на път на 100 абона. Тъй че дайте. Това е най-важно. Да не се отказва. Много направете. Ето направих. Сега следват опити, вкарваме крачка, с крачка и много опити. Аз тук може да дръпвам задно. Следно. Ще се опитаме бърз и спи. Там където правихме малките гринички. Да си ги изкарам и ще бъде уникално. И останете на края на видеото, защото ще се пробвам и да видите. Успях да направя конг от високо е там. Сега ще направим най-хубавия конг в моята. Така че, много се случи в конга. A few moments later. В момента се стъпих на дезна. Това е криво. Много гадно. Но това няма спре да си довърши тренировката и клипа. Тъй, че чупиме комфортната зона. Накратко. Конга. Връзвам си връзките, да не си помисля, че нещо. Сега ще почваме волтовете, но за тях наистина не ви обещавам, защото леко ме е страх, както виждате с конга ме беше страх.
Но ще се опитам да си преборя страха. Yes! Вътрешно си казах просто да ти ева майката страх. И стана. Само чакат много опити и коригиране на техниката, но това може и в залата да правя. Вече планирах да се затренувам. Ялата на пробна тренировка. Купер Крейт, Ралковски, 20 лева. Но първата е безплатно. Така че, да. Казах последния път да правя без крачка и го направих с крачка. Така изглежда. Стана пак един фал. Пак не спря тъпата камера. Но ето сега ще го кажа спидволта. Добре, това беше спид. О, фак ю! Видях си живота на мен и не се спрях, фак ю! Все ще стане там, бе. Добре, че някак си направих нещо и се приземих. Плана е да направя от тук конг. Значи хванаме шубе и ще го направя. Ето е от тук, защото другото ми е много високо и някой друг ден. Правя последни тук неща и си тръгвам, защото закъснявам зверски задалски обаче. Не, то просто наистина е лесно. Изглежда супер лесно, но е много тренировки и преботна е страх. Видеото ви е харесва, може да харесате. Не се абонирате за още такива забавни видеа. И чао! Чакай бе, чакай! Аз като ти казах, ще направя конг. Не е много високо, ама страх не се прави. Сега ще си пробвам и вълтовете и тръгвам.